Купих си къща. Купиха преди, може би 2 години. Къщата беше готова, обитаема. Реших, че ще я изкърта цялата и ще я направя по-хубава и обитаема. И за момента не е обитаема. Реших, че ще направя цяла поредица, в която ви показвам какво представлява ремонта, какво представлява процеса, какво сме мислили, когато сме планирали и проектирали помещенията. Така че, ако няма да го гледате, кажете ми сега да не се занимаваме. Окей? Окей. Айде сега елате да ви показвам. Добре дошли. Всичко, къщата е мега специална, всичко е супер специално, дори и входната ни врата, на която и липсва дръжката, тук има един прозрачен диск. Това е много специално стъкло. О, стъкло! Значи влизаме. Тук си оставяме дрехите. От тук през една врата влизаме в кухнята. А зад тебе, това е трапезарията. Разбираш ли, че връзката между кухня и трапезария е много кратка. Тук имаме една красива, уникална врата от Глас Италия. Отваряме. От тук направо отиваме към кабинета, а тук ни е хола. Глей сега какво направихме. Всичките врати са плъзгане с повдигане, шуко. Хол са, не виждаме с гледка, но гледките са жестоки. Всичко това е стъкло, много светло. По принцип, днес е малко мрачно обаче. Тук сме в кабинета, тук творим, тук бълват идеи. Нямам думи. Днес е мрачно, обаче виждате ли всичките тези кабели, всичко това са лунички и осветлени, така че ще е много светло. От тук слизаме надолу към сервизните помещения и гаража, от тук нагоре към спалните. Тук ни е асансьора. Зад тебе има тоалетна за гости. Тоалетната за гости ще е много яка. Ще е много яка, защото избрахме един много красив, много рядък червен камък. На този етаж имаме 3 спални. 2 по-малки, които ги водиме детски. Това е едната малка спалня. Много ми харесва тук ъгловия профил. Ако нямаше найлони, щяхте да ги видите, ама трябва да пазим дограмата чиста, така че има найлони. Тук се отваря всичко, както плъзгане, повдигане. Уникално. И от тук влизаме в банята. Мивка, туалетна, душ кабина. Ела да видиш камък. Не, после ще го покажа камък. Втората малка спалня. Тук влизаме в банята. Тук имаме гардероби. Леглото е тук с жестока гледка към София. Отново всичко е стъклено. Жестоко. Значи, чакам фасадата. Те дет ми правят фасадата се забавиха с 9 месеца. И в деня, в който дойдох да снимам, се разработих. Уникално. Ще почакаме. Това е първия мастер. Къщата има 2 мастера, защото винаги има 2 господари. Мъжа, който си мисли, че е господаря на къщата, и жената, която е всъщност господаря на къщата. Втората мастер спалня. Гардероби. Тук е спалнята. Гледана така, пак ъглов прозорец. Жестока гледка към планината и много добре се насочи на там. Това е банята. Няколко неща искам да ви разкажа за банята. Първо най-важно, не са приключили с фугирането, затова така изглежда. Второто, този камък се казва Силк Джорджет и е уникален. Много як камък, правихме една яхта с него и го ползвахме и за къщата и много ми харесва и този детайл. Тук имаме една негативна фуга. Която продължава в цокъла. Много е. Това е тоалетната. Умна тоалетна. По-умна от някои хора, които познавам. Струва, може ли да кажем колко струва? 10 000 лева. Не, даже 11 000 лева. Тук ни е душа. Тук горе е питата. И сега ме питате, дизайнери ще гледат отвън хората. Нали това ме питате? Няма, защото тук, не знам къде, някъде ще имаме едно копче и това стъкло от прозрачно ще стане млечно и
непрозрачно. Така, значи продължаваме. Качваме се от тук по стълбите. Сега сме на третия и последен етаж. От тук слизаме от асансьора, от тук се качваме по стълбите. Това е общата зона, тя води на едно много специално място, което ще ви покажа след малко, но първо ще ви покажа голямата мастер спалня. Голямата мастер спалня е голяма! Спалнята е тук по средата, като монтираме леглото. Решението, което ще ви покажа за телевизора, просто ще... И сега елате да ви покажа много специалното място и една от основните причини да купа тази къща. Айде, нетка! Виж. Това цялото е София, телевизионната кула, Борисовата градина, Южния парк. А това е... Какво е това, нетка? Планина Витоша. Тук имаме една огромна панорамна тераса, която мислено сме разделили на две, защото който се я купи може да се я раздели и на три, ако иска. Мислихме следното нещо. Тук имаме зона за посрещане на гости, тук сме извадили канал, може да си направите или бар, или джакузи, който каквото си иска, а оттам нататък ще се злонгите и мекото сядане, което е изцяло запазено за собствениците. Всички се разработиха днес, като го снимаме. Някой още ще дойде ли? Парапета е така, а пред парапета е този език, който стърчи. Целият ще е озеленен и де-факто, като си седнеш тук, ще се слее терасата с планината. Уникално. Феноменално. Ето защо големия мастер го наричаме големия мастер. Вижте тези прозорци. 6 метра. Уникално. Ела да видиш. Тук се вижда много добре. Озеленихме двора. Първото озеленяване го направихме есента. Имаме стари големи дървета, които запазихме. И нова растителност, която попълваме, която надявам се, че до месец-два всичко ще цъфне. Стане много готино райско кътче. Видях го есента, имаме диви треви, имаме за различна растителност, която цъфти в различни периоди на годината. Двора е много пъстър и много красив, с поливна система и осветление, разбира се. Мисля, че стига толкова за първия епизод. Не искам да ви досаждам. Две неща обаче искам да ви кажа. Първото е, ще ви покажа как правим всичките пространства. Хол, кухня, трапезария, бани, спални. Всичките ми тайни ще разкрия в следващите епизоди. И второто нещо, което искам да ви кажа, е да ви помоля, дайте ми всякакви идеи, защото на моменти, често казано, махни! По принцип не съм такъв, много съм спокоен, защото честно казано, понякога дори и аз имам нужда от помощ. Така че всякакви идеи са добре дошли. Айде!